Аз се казвам Олга Сена Михайлова от Трънско. На Мина Злата съм работила 53-та година, 54-та година се оженихме тук. Които работеха в рудника, всичко силикоза починаха. Искат да възстановят Мина Злата. Добре, ма ние не сме съгласни, защото децата ферма тук отвориха. И отворят ли Мина Злата, всичко от него унищожава. И като вземат водата, като унищожат въздуха, замърсят, ние какво ще правим? Ще унищожат и зайците, и пчелите, и ние ще се унищожиме. А Трънския край е най-богат, най-хубав, най-чист. Това са ни пазачите. Миналата година, май месец, идваха 7 човека и казат, че Мина Злата ще бъде отворена, да си помислим за тези неща. Но ние не го взехме на сериозно. Докато Руми, след като дойде и ни разказа какво става, ние тогава вече осъзнахме, че нещата не върват на добре. Кази Руми, какво говорят? Има план за откриване отново. То даже не е Мина Злата, е на доста по-голяма територия. Те викат, това баир ще ли да го смъкнат. Тук като всичко смъкнат, и ние къде отиваме? Младите тръгват вече по селата, не само в това село. Навсякъде има, обаче след като отворят тази мина, те ще заминат тези села. Казват, от Трън ще ни правят алеи, не знам си какво. На нас ни трябват алеи. В Перник си имаме, в София алеи. Тук ни трябва чист въздух, гора, живот, тишина. Те ще изчезнат и птичките, всичко ще изчезне. Мина Злата е работила като златодобивна мина и след това до 1994-та е била уранодобивно предприятие. И сега опасението на местните хора е при едно ново разработване на златни залежи, както описано в новия план чрез открит добив, че отново този уран ще излезе на повърхността. Хората не бяха информирани изобщо за инвестиционното намерение. Когато научиха от нас, буквално бяха шокирани, защото повечето от тях си спомнят времената, когато старата мина е била отворена. Спомнят си роднините си, близките си, родителите си, които са работили там и които са загинали на по 40-50 годишна възраст. И за тях направо това е кошмар, който се връща обратно. Района е радиоактивен и ако се разработва по открит способ, това ще доведе до изключително нежелателни последици. Никъде в самото намерение не пише, че съществува уран. Какво ще стане с тази руда? Те ще извадат злато, руда ще се добиват. А какво ще стане с останалата руда, която ще складират в фосфохранилища? И с този уран, който сега не знаем в какви количества, но все пак съществува. В никакъв случай не трябва да се допускат открити разработки. В никакъв случай, защото те са непредсказуеми. Всичко се върши задкулисно. И нас ни опасява това, че един ден ще бъдем поставени всички пред свършен факт и връщане назад няма. Затова сега инициативата е колкото може по-рано да се предотврати нещо, което е възможно на този етап. Аз съм географ по образование. Знам какво е съдържанието на рудните находища тук. Когато се строи една обогатителна фабрика, тя се строи за да обогатяваме мед или уран. Няма друго какво да произвежда тук. Не е за злато, не е за сребро. То е малко. Количествата му са толкова малки, че няма да задоволят изобщо тези, които ще тръгнат да го произвеждат. Тази природна картина, която имаме създадена от Бога, трябва да я запазим. Трябва да я запазим за нас, за бъдещето, защото тя е една райска градина, която, за съжаление, правим всичко възможно, за да унищожим. Общински съветник съм втори мандат в община Трън.
За самите проучвания знам от доста време, когато направих една среща представителите на фирмата с Общинския съвет, на която така набързо ни запознах общо взето с това, което те предвиждат да правят. Аз лично бях много разочарован от това, че те ни излъгаха. Аз зададох няколко въпроса. Един от въпросите ми беше свързан с урана в мина Злата, за който абсолютно всички в Трън си знаят, че си го има. Те тогава ни казаха, че няма страшно. И каквото, малко ще се повиши радиацията, голяма работа. То не е опасно. Мен лично много ме притеснява това нещо, въпреки че ни убеждава, че няма страшно. В един момент ни убеждава, че атомните централи са опасни заради урана и ние ги закриваме. В следващия момент казват, ама толкова го извадим от земята и го изсипеме в дворове, това няма страшно. Нали? То няма проблем. Най-много нещо да мутираме, да почнем да умираме по-бързо. Нали? За тях не е проблем. Мисля, ние сме така елемент, който може да се заменя, така че да почнем по-бързо да умираме, просто ще ни разшири мината гробищния парк и готово. Даже може да почнат за тяхна сметка да ни погребват, не знам. На мен ми беше много любопитно как ще транспортират едно такова количество вода от единия край на Трън до другия и какво ще се случи с инфраструктурата в този участък. Те казаха, че инфраструктурата те ще си я поддържат. Когато прочетох няколко дни след това инвестиционното намерение, което те са представили в общината, се оказа, че специално за поддържане на инфраструктурата няма нито една буква. Което пак ме наведе на мисълта, че те ни излъгах и за това. Инвестиционно намерение предвижда между 400 и 500 работни места, откриване на нови работни места. Като това е всъщност основният аргумент, с който инвеститора се опитва да стане симпатичен на местните хора, за да го приемат. Но реално, когато ги попитахме за тези работни места, от кого ще бъдат заети, те сами казаха, че в района не са намерени квалифицирани работници и съответно те ще бъдат заети от хора, които ще бъдат доведени от други области на страната. Цената на златото е унищожаване на природни ресурси, унищожаване на малкия човек. Ние сме длъжни да опитаме. Длъжни сме да опитаме, длъжни сме да, доколкото можем да обясним на хората, доколкото можем да обясним на тези, от които зависят нещата, доколкото можем да покажем на мината, че въпреки че те имат пари, имат политическа подкрепа, имат връзки, имат сила, наистина могат да ни купят, да ни заличат от лицето на земята, всичко могат да направят с нас. Техни ги притеснява полиция, съд, прокуратура, нищо. Искаме да им кажем, ние не искаме да има мина в Трън, защото ни е страх за природата и за здравето на децата ни. Тези хора вътрешно негодуват. Техният гняв е, когато награбят косите и камъните и тръгнат напред. Дано да не стигаме до това. Ние сме миролюбив народ. Ние го доказахме и през последните години. Дано да не стигаме до това. Но нещата са опрели до там. Нещата в цялата ни държава са опрели до там. Не е само тук заради един рудник. Превръщаме държавата си в бунище. Я как го е, със све пирон. Бам! Пазиме се, от нищо се не пазиме, Бог да ни пази. Ние не можем да се опазим.